Вижда се как пострадалата жена първо пресича едната пешеходна пътека на улица Васил Левски, като шофьор на автомобил спазва предимството на пешеходеца. Но при второто пресичане жената сякаш не забелязва приближаващата каруца, теглена от кон, и бива ударена. Малко по-късно на място разговаряме с водача на каруцата, който първоначално твърди, че тя не е негова. Не знаете ли на кой? Защо сте тук? Помощ! Има без пари, така покана дават за това да взимаме парите. От кой е тази покана? Не е ли смисъл от ваш познат ли е станал инцидента? Виж сега, нищо няма. Последен момент излиза един Скача на пешеходната. Пешеходец. като пешеходен, не съм го видял. Коня съм мят. И пред коня се мятя, фърля се, не съм го видял на страна. Така все пак става ясно, че Митко е човекът управлявал каруцата. И аз не бягах, спирах да му помага, да давам помощ. Исках да го взема, да го качвам на болницата, да го карам. Казаха да не го бара. И аз не съм го барал, бързах коня, чакам. Преминаващи наблизо хора оказват първа помощ на пострадалата, докато пристигне линейката, а тя стига до мястото на инцидента 5 минути след подаване на сигнала. От полицията потвърдиха, че водачът е тестван за употреба на алкохол, като резултатът е отрицателен. На улицата, през която е преминал, има поставени няколко знака, забраняващи преминаването на превозни средства с животинска тяга. Едва ли има човек от града, който да не е забелязал, че тази забрана не се спазва. Дори малко след инцидента, от тук преминаха и други каруци.